Последната победа на шуменски пилот на рали Стари столици беше преди 10 години. Тогава, през 2005-та, Данчо Данчев и неговият навигатор Златан Илиев стигнаха до финала с малко повече от секунда преднина пред Ясен Попов и бяха с Mitsubishi Lancer Evo 6, докато съперниците им караха осмици. След отличното си представяне на рали Сливен миналия месец, когато водеше в генералното и отпадна в лютата битка с суперите на турците Бостанджа и Авджа, Мартин и Здравко стартират в събота като едни от фаворитите. Почти сме готови. Останаха вече минимални настройки по колата, настройките на електрониката на автомобила, които правим Диностент при Ники Златков. Това е последното, което трябва да направим по колата и сме готови за старт. Надявам се, че сме се подготвили добре. Трасето ти е познато, карал си го, имаш сериозни шансове тук, не знам, дори и за победа, може би. Да, тръгваме с амбиции за победа, познаваме трасето, както и всички останали колеги. Те са два етапа реално, които се карат вече 40 години и повече. Няма някой, който да не познава трасето. Обикновено на нас лично това не изиграва малко лоша шега, тъй като в малко пренадъхане тръгваме и едно, че знаем етапите, друго, че е тук в Шумен. И така, надявам се този път да не допуснем грешки, както предните ни две участия и да стигнем до финала. Пламен Шкара, ние се надявахме на това. Ще стане хубаво състезание между нас с него и надявам се и други колеги, както казахте, не знаем още списъка. А Георги Василев? Надявам се да дойде. Ще бъде интересно, колкото повече коли, толкова по-добре за всички. Какво би казал на зрителите, които ще дойдат и съм сигурен, че пак ще бъдат много? Преди всичко да се пазят, да си изкарат добре и да стане едно хубаво състезание както за тях, така и за нас. Момчетата от мачата на треньора Стоян Чешмеджиев поведоха още във втората минута. Капитанът Октай Хамдиев направи самостоятелен пробив и със силен удар заби топката под гредата. Шуменци имаха игрово превъзходство, владееха повече топката и комбинираха добре. При една хубава тяхна атака Симеон Димитров не се полакоми да вкара, а пусна чудесен пас към Хамдиев и той отбеляза втория си гол в мача. След почивката гостите от Доростол се възползваха от една бъркотия пред шуменската врата след изпълнението на Ъглов и с глава намалиха разликата. 2-1. Голмайсторът на Шумен 19-29 Симеон Димитров оформи крайното 3-1. Децата, водени от треньора Филип Крумов, този път не можаха да вземат победата. Те отново превъзхождаха своите съперници, но направиха много пропуски пред гола, а не им стигна и малко късмет. Проблемът беше, че не можахме да вкараме, каза наставникът на малките шуменски футболисти. На два пъти и гредите помогнаха на момчетата от Силистра след удари на Филип Рачев и Габриел Загоров. В неделя юношите младша и децата на Шумен 19-29 гостуват в Нови пазар за регионалното дерби с местния Ботев.